Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Blessed Life, добре дошли в нашия канал и новият ни ридинг на традиционната вече тема. Ще ми се обади ли, ще ми пише ли, ще се видим ли до 5 дни? Бях получила един въпрос от една дама. Ако го гледа, например, днес видеото и си засече 5 дни, но реши да го гледа пак в, примерно, сряда, и си от тогава отново ли да се засече 5 дни или се броят от първото гледане? Моето мнение по въпросът е, че в даден период от живота си, когато гледате един път едно видео, си засечете този период. И вече, например, ако след 3 месеца имате нужда от подобно видео и се върнете и си тествате енергията, тогава вече може да изберете и друг избор и съответно да си отброите пак 5 дни. Но няма как в рамките на 5-7 дни два пъти да гледате едно видео и два пъти да си броите от 1 до 5. То просто става като един вид да се опиташ да изманипулираш енергията, нещата да се получат. Така че, когато гледате това видео, засечете си 5 дни, може да се случи за вас, може и да не се случи. И вече след 2, 3, 4, 5 месеца, когато сте забравили за какво става дума в това видео, какъв избор сте направили, искате да тествате пак енергията, тогава може да го ползвате отново. Нали? Това е моето мнение, но както ги усещате нещата, така действайте вие. Днес съм приготвила 3 камъчета. Едното камъче много прилича на яйчице като формичка. Виждате ли го колко е симпатично? Това камъче ми го подариха от гмуркане в такова дайвинг, скайдайвинг. Скайдайвинг ли се казваше? Може да бъркам. Гмуркане и разглеждане, нали, на подводния свят. Там ми го донесоха това камъче. Второто камъче пак е от такова гмуркане. То е това оранжевко кафевичко камъче. Ето го. Така. И третото камъче, ако не се бъркам... сетих се откъде. Третото камъче е от Изола Бела в Сицилия. Това аз съм си го взимала. Тези двете са от Гърция. Ето това яйчецето и кафевичкото и са ми подарък. А пък това е от остров Сицилия и съм си го взимала сама. Даже на тоя плаш, откъде си го взех, бях си взела 5-6 камъка и на излизане от плажа виждам една такава табела, на която пише, че е забранено да се взимат камъни. И аз викам, вече направих престъплението, така че този камък е оттам. Мънички са и затова така хубаво ги показах в близък план. 1, 2, 3 като избори са. И сега ще видим дали до 5 дни ще ви потърси съответно този човек. Започваме с избор номер 1. Ето това камъче, първото. Така. Нека да видим. Ще ви потърси ли, ще ви пише ли, ще ви се обади ли, ще се видите ли до 5 дни с човека, за който си мислите. Ще ви потърсили, ще ви се обадили, ще се видите ли до 5 дни с човекът, който пита избор номер 1. Нека да видим. О, мили мои, започваме с добри новини. Първо да кажа, че този човек много мисли за вас и много така активно присъствате в неговото съзнание. От друга страна, може и да не сте единствената жена или мъж в мислите му, но важното е, че тече и мисловна дейност и към вас.
Може би в момента вие не осъзнавате и не виждате, че така не усещате дори, че този процес се случва с него, но това, което виждаме между 5 и 6 дни от сега, ще се получи един баланс в този човек. Тоест, ако в момента той някак си объркан, така да кажем, и се чуди какво да прави, няма яснота относно вас, или пък има някакъв друг тип проблеми, които го тревожат, общо взето може да е микс от проблеми, задължения, вие и общо така неразположение в неговия ден, седмица. Но виждаме това, че в много скоро време, в този период, до 5-6 дни при вас, да се получи баланс в емоцията на този човек, в мислите му, да си подреди нещата, да има яснота и просто така самия той да се успокои. И това, което виждаме, е, че ще получите комуникация, дори бих казала за някой от вас, и покана за среща. Това е за избор номер едно. Не само комуникация, но и покана за среща, покана за разговор. Като срещата може да е физически план, ако може да се осъществи, а също така може и да е някакъв вид по-дълъг разговор по телефона. И така да се, как да кажем, вижте, имаме от севана в капс към сикса в капс. От объркването, от кашата в главата му към изясняването, и ако сте били в някакъв вид на разположение в емоционално отношение един към друг, скарани, обидени, разсърдени, мълчаливи, виждаме, че този човек ще направи така първата крачка и сам ще потърси вас, ако е необходимо за обяснение, ако е необходимо за извинение, ако е необходимо просто да подновите комуникацията си, ако тя е прекъсната, но до 5-6 дни, казвам за вас, ще получите и комуникация, и контакта за някой от вас, дори и среща. Прекрасно за избор номер едно. И пишете след 5 дни какво се е случило. Надявам сега за избор номер 2. Кафявото камъче. Така. Ще се свържи ли с вас този човек? Ще ви пише ли? Ще ви се обади ли? Ще се видите ли? До 5 дни от сега. За избор номер 2, кафявото камъче. Така, нека да видим. Мой, този човек, който вие чакате да се свърже с вас, като цяло подозирате вие, които гледате, подозирате, че не играе честно с вас, че си играе игрички, че ви увърта, че най-вероятно има и друг човек в неговия живот, или ако не е друг човек, то не предприема категорични действия към вас, по-скоро уклончиви сигнали ви дава. Това го виждаме от Seven of Swords и of Pentacles. Този човек е много уклончив спрямо вас, много се измъква от отговорност, не ви дава ясно сигнал, т.е. дава ви такива противоречиви сигнали, какви са му намеренията към вас. То се появява, то изчезва, няма баланс и вие това нещо вече сте го усетили и вие сте в енергията на Queen of Swords, изключително, бих казала, дори агресивно така настроени към него, защото усещате тази игричка, усещате тази измама за някой от вас, този човек жонглира между вас и друг човек или просто не предприема никакви категорични ангажименти към вас, за да ви кажа как стоят отношенията ви, какви са му намеренията. И вие вече това нещо сте го видели, сте си сложили доста така прегради пред сърцето относно този човек. Надявате се за някакъв баланс, надявате се за това той да се осъзнае и да все пак поне да ви даде яснота или пък да се промени до степен, в която да бъдат равностойни отношенията и като отношение един към друг, и като диалог. Общо взето най-нормалните неща, които човек очаква, почтеност. Но някак си усещам, че вие тази почтеност изобщо не я виждате и усещате измамата, усещате, че нещата не са окей.
Сега да подчертаем дали в крайна сметка до 5 дни този човек ще се свържи с вас. Ще ви пише, ще ви се обади, ще се свържи ли до 5 дни. Значи, мили мое, това, което виждаме, че по-скоро няма да се свържи с вас, но дори да се свържи, тук една огромна удивителна слагам, дори да се свържи, този човек ще бъде пиян, ще бъде под въздействието на алкохол, ще бъде под някакъв вид... Дори да не е пиян и под въздействието на алкохол, ще се отнесе непочтително към вас. Тоест, някак си като нещо от сорта на, ако е докарал до отношенията ви просто до секс, едно да ви звъне в 11 часа вечерта и да каже ми да ти дойда на гости, искаш ли нещо от този порядък. Някаква пълна мизерия. И... Дори да се свържи, значи по-скоро за по-голяма част от вас няма да се свържи с вас, няма да пише, няма да се обади, но дори да го направи, ще го направи по непочтителен начин, както ви дадах пример в 11 часа или в 2 часа през нощта да ви звъне и да ви каже идвам във вас, но вие просто ще откажете, вие не искате такъв тип поведение, такъв тип отношение, това, което виждам за вас. Така че по-добре, както се казва, ви пожелавам да не се свързва с вас, защото това би ви донесло негативна емоция. За малко част от вас ще се свърже, но ще ви донесе негативна емоция. Това е. За избор номер 2. И преминаваме към избор номер 3, което е другото бяло камъче по-кръгличкото. Нека да видим... Ще се свържа ли с вас този човек? Ще ви пише ли? Ще се видите ли до 5 дни? Така, нека да видим за избор номер 3. Така, само една секунда, тук ще има нужда да подчертая, защото ми излезнаха две кралици. Да видим в какъв аспект излизат, като фигури на личности или като енергия. Така, мили мои, това са по-скоро като енергия кралиците. Имаме това, че ако дълго време този човек не е полагал никакви усилия, т.е. не е бил готов да направи никакви действия към вас и е бил в някакъв вид блокаж. Този блокаж както може да е в чисто житейски план за самия него, така може да е и просто не е бил готов за тази среща, този разговор с вас или общо взето да премине в личен план, да е на вибрация личен план, просто защото не е имал възможност. Може да имал и много работа и това да го възпирал, но имаме блокаж, който е пречел това да се случи. Този човек, така да кажем, ще получи през следващите до 5 дни една много солидна основа, на която да стъпи чисто в емоционален план. Ако имал някакви проблеми, тези проблеми ще бъдат решени и този блокаж изчезва. Queen of Pentacles ни излиза за енергията на стабилността в случая, на грижата на стабилността. Когато си имал проблеми, да си ги решил и да си в кондиция вече да обърнеш внимание на личния си живот. Това е, което виждаме, че този човек някакви терзания имал, някакви проблеми, проблемите са решени, блокажите премахнат, стъпване на здрава основа и поемане вече на юздите, така да кажем, на неговия бизнес, на неговия живот, на проблемите, които е имал и така нататък. Това, което виждаме, кралица на мечовете, се подчертава от The Fool енергията, което значи, че този човек ще направи категоричното решение да
направи първата крачка към вас. Тоест ще вземе рационално решение, не емоционално, а рационално решение, че би искал да направи първата крачка към вас. Имаме Ten of Pentacles енергията, която ни говори за среща, говори ни за удовлетвореност и ни говори за стабилни емоции на този човек към вас и грижа за вас. Още с една карта ще подчертая, тук най се разгърна енергията, за да видим в крайна сметка. Опа! Колелото на съдбата. Така, да видим в крайна сметка до 5 дни този човек ще се свържи ли с вас, ще ви пише ли, ще ви се обади ли, ще има ли среща между вас. Темперанс, мили мои, имаме търпението ви, че ще бъде възнаградено. Има нещо тук в избор номер 3, което идва малко таинствено и малко загадъчно. Преди малко така видях колелото на съдбата, докато се опитвам да изкарам нова карта. Има някакъв замисъл тук, нещата леко да се бавят при вас. В крайна сметка смятам, че до 5 дни ще има тази връзка от страна този човек към вас. Контакт, обаждане, покана за среща, нещо, което да е инициирано от негова страна. Нека да видя с още една карта, че някакси оставам гладна, както се казва в този избор. Така, още една финална карта. Ще има ли контакт, обаждане, среща от страна на този човек към вас? Имаме със сигурност напускане на ситуация на недоразумения и на този човек определено е бил в някакво напрежение. Ще се успокои след това напрежение и ще направи крачка към вас. Смятам, че ще има не само контакт, смятам, че ще има и среща и той ще бъде в много по-добра вибрация от това, което е бил до момента. Така че за избор номер 3, да, ще има среща, ще има обаждане за някой от вас и двете, за други само едното. Благодаря ви, че бяхме заедно. Оставете ми коментари след 5 дни. Ще се видим отново. Blessed love!